Дами и господа, дърпайте се встрани, защото днес е денят на боса. Този брутален, тежък поздрав е специално направен за Николай, патрона по случай неговия рожден ден. Да е жив, здрав и вечно на върха, поздравят взрив от неговата вярна съпруга, Ташка и неговите златни деца, Антон, Муза и Стефка. Вали гарни на Николай патрона, парите при него отиват, пак му върви всички чаши горе, нека махалата гръмне. За най-могъщия, за Николай патрона, кралят на играта. Хайде, брат ми Николай, папа Бардано, вдигай темпото, хвърляй пачките, тук е купонът, ти Мерцедеса за Яшаба, Николай патрона законът. И Симан Будбари фамилия, Капа Барафтумен, вали гарни на Николай патрона, милионите му вървят под брой. Той е човека, лидера на уикенда, папа Николай. Враговете умират от завист, пред него всеки за